Ако сте пристигнали в Великобритания преди юни месец 2019 година и от тогава на всеки 12 месеца прекарвате повече време тук на острова, това означава, че вече ще може да кандидатствате за постоянен статут. От кога имате временен статут и кога изтича той, не е от значение. В някои случаи, дори да имате повече от 6 месеца отсъствие, също може да се получи постоянен статут. Ако имате уважителни причини за отсъствието ви, ако COVID-19 ви е попречил да се върнете в Великобритания, дори отсъствието да е до 2 години, то може да бъде оправдано, ако се направи правилно една апликация и да получите постоянен статут. Ако имате нужда от съдействие, аз, лицензирания миграционен съветник Атанас Чиков, съм готов да ви съдействам. Свържете се с мен на имейл atanas@chikov.com или ми се обадете на телефон 077-8606-7076.